Мебелни дръжки от Джесур Груп, стилът, който съответства на вашия дом. От стандартните модели, които придават елегантност и функционалност, до античните ретро дръжки, вдъхновени от класическите дизайни, които разказват история. Луксозните дръжки – съвършено съчетание на изтънченост и качество. И не на последно място, детските дръжки, създадени да вдъхновяват усмивки в детските стаи. Изберете Джесур Груп, където дизайнът и качеството се срещат.